телефона звъни. Кой телефон? Някакъв телефон. Това не е. Телефон, който звъни като стар телефон. Не, Теди? Телефон, който звъни като стар телефон. Добре, ви пълнете сега там, пълнете, не се ослушвайте. Ще се ослушвате, ако има нещо, ще не кажеш. Да. И направо мама и Сръчко работят. Мама и Сръчко. Сръчко, той е... Сръчни му ръцете, сръчно бара с лъжицата. Чакай, ще отренеш да напиша. Видях се. Няма да съм пълнен буркан. Всички взимаха участие. Най-много Стевко взимаше участие. Той смятайте, машинката фърка ръцете му, фърка, тук там я стъпя. Един човек специално стои и я полива с вода да се охлажда. Не, машинката беше с водно охлаждане, че загрява. Загрява ти лагерче. Сега ти се опира с пръст. Да. Може да напълним половината ръкавичка. Сега, някой трябва да мине да ги избърши с това. Стопар цялачно. Не бе, той с ръчичка става, що? Горе избърсвате ръбчета и слагате капачката. Избърсвате ръбчета и слагате капачката и готово. Да вземеш да ни покажеш ли? Да. Днеска кой? 16? 17 август. Хайде, давай капачките, де. Добре, давам. Къде са тия капачки? Това най-хубавото. Ми даш от най-изпеченото. Къде са капачките? Де да знам. Де да знам. Хайде, отивам да ги търся. Не, аз не знам къде са. Ами там са в едно панерче, бе. Добре, давам ги, айде. И чувак манджа.